разговарят представител на ОЦОСУР, член на управителния съвет. Това е Свилена Велчева и Ангелина Петрова и Ахтер ХК, които са участнички в кампанията "Чист въздух за всички. Просто мечта или възможна реалност". Добро утро! Вчера в Варна трябваше да се проведе една кампания. Успяхте ли да я проведете именно тук, на входа на Морската градина, в предфестивален и конгресен център, където трябваше да обяснявате на варненци именно за вредата, полза от дезодорантите, ако има полза. Може би аз веднага се сещам за една полза, разбира се. Какво се случи? Въпреки лошото време, успяхме да стартираме кампанията. Това е само началото на акцията, която е по инициатива на две момичета, дипломантки в Варненския икономически университет. Те участваха, може би ще трябва да започна с предисторията, те участваха в един курс онлайн маркетинг и реклама, който организира Обществения център за околна среда и устойчиво развитие. Той се проведе по проекта "Електронен лист", който се финансира от Дирекция "Младежки дейности и спорт" на община Варна. Чрез участието си в този курс и проекта, който те предложиха за реализация, спечелиха възможността да реализират собствена маркетингова кампания на екологична тема. Ние финансирахме част от дейностите, които те предложиха. И една от тях беше именно това да се проведе информационна кампания за вредата от аерозолите. Вчера успяхме да раздадем част от брошурите, които те бяха съставили. И акцията ще продължи след вчерашния ден. Зависи вече от тях и зависи от варненци, доколко ще проявят интерес към темата. Добре, как реагираха варненци? Те може да не са били варненци, някои от тях със сигурност. Как реагираха? Какво се... Повечето хора бяха чужденци. Срещнахме се с много добри хора, които позитивно ме посрещнаха, но имаха и които изобщо не се интересуваха. Лошото беше, че мисля, че напомислиха за едни от раздаващи просто брошури, а не някакви рекламни брошури. такива Да. реклама правят. Добре, нека да просветлим тогава нашите зрители за дезодорантите. В днешно време все пак нещата вървят напред технологично. Наистина ли са все още дезодорантите могат да ни разболеят, все още са вредни за нас? По принцип, информацията, на която се е базирала нашите изследвания, всичко е посочено в интернет. Значи ние не откриваме топлата вода, ние просто се базираме на това, че учените предполагат, че летливите органични вещества, които се съдържат в аерозолите или в случая ароматизаторите, отслабват имунната система на човека, защото по този начин кожата става по-пропусклива на микробите, а общо взето целта на нашата кампания е да промени мисленето на хората към да изразяват своята гражданска позиция точно за екологията, която е част от нашия живот. Това е природата ни, която ние дишаме. Добре, аз точно това наистина ми е много така странно, че днешно време все пак наистина нещата тръгват напред и знаем, че много от дезодорантите не са с аерозоли, не се използват аерозолите. Как могат хората да разпознаят един дезодорант, дали е с аерозоли или не е с аерозоли, за да могат да си купуват естествено тези, които са без аерозоли? Четейки етикета, всеки един индивид може да прецени, като обръща внимание на буквите, които са посочени. В случая има наименования, които
които те не могат да разпознаят, Точно. но в случая, примерно R6, не смесвайте с други продукти, може да се освободят опасни газове. Това е вид апел към хората, нали, да проявяват по-сериозно внимание към това, което ползват, защото в крайна сметка това е за нас, за всички нас, за бъдещите поколения в случая това, защото вредата от аерозолите е за потомството. Когато вдишваш един ловен аерозол, това означава, че жената вреди на себе си. Но вие все пак не отричате дезодорантите, Не, ползването на не. дезодорантите. Това е добре. Не. Само трябва да внимаваме какво купуваме. Да. И да четем етикета. И така се опитаме поне да променим, ако не можем да спрем дима от тецовете, от заводите, да го направим по-чист, поне можем да променим собственото си поведение, да го направим така по-здравословно, по-екологично ориентирано. И затова призовавам и аз хората наистина да не се доверяват сляпо на рекламата, преди всичко, когато купуват един продукт, да четат етикета, да обръщат внимание на надписи, ако той е минерален, ако той е екологично чист, щади природата, да предпочитат такъв продукт, дори ако е на малко по-висока цена. Защото все пак тази цена, по-ниската, ще се заплати от бъдещите поколения. Също така разяснявали един друг въпрос, какво могат да причинят химическите почистващи препарати. Това по същия начин ли е, както за дезодорантите, или там има някаква друга теория? Това по същия начин, значи всички почистващи препарати, бои, лакове, хладилници, Съдържащи фреон. Да, всички съдържат аерозоли и ние искахме, нали, да привлечем вниманието с дезодоранти, което е по-познато от хората. И успяхме, доколкото разбрах. Между другото, по прес-информацията, която сте изпратили до медиите, пише, че търсите съмишленици за основаването на клуб Анти-аерозол. Така ли е? Търсите ли съмишленици? И въобще ще съществува ли този клуб или вече до някаква степен сте успели да направите нещо? Да. Да. Създадохме форум в сайта ecovarna.info. На първо време там ще се съберем с нашите съмишленици. Искаме и техните познания, мисли, идеи за нашата кампания. Как ще могат да членуват в този клуб? Вече замислили ли сте се как ще става това? Всичко зависи от интереса. Ако така кампанията набере така сили и привърженици и съответно се осигури още финансиране, ще се стигне до фактическото учредяване на организация, която е точно с такава мисия. За да всички да разберем колко наистина е важно това. Между другото, аз честно казвам не съм се замислила на тези неща, но наистина са много интересни и добре е хората да знаят и да четат добре етикетите, за да няма такива опасности. Между другото, на вас ви е помагал един човек, доброволец в Обществения център за околна среда, устойчиво развитие, Алесандро Скурти. Кой е Алесандро Скурти и с какво ви е помагал? Той е съвсем скоро във Варна. Дойде на 7 или 8 септември като доброволец в Обществения център за околна среда и устойчиво развитие. В продължение на 1 година той ще помага за екологичните проекти, които развива центъра. И така ще има възможност да развие свои собствени проекти. Той е в Варна по доброволческата програма на Европейския съюз за обмяна на млади хора в Европейския съюз. Т.е. наши младежи могат да пътуват
в страна в Европейския съюз и там да работят, в продължение на година да получават нови знания и съответно младежи от други страни могат да идват в България и да работят в организация като нашата. Добре, ще следим вашето развитие, ще следим какво се случва, дали ще бъде учреден този клуб, кой влиза в него, разраства ли се, какво искате да кажете на нашите зрители като заключение? Аз искам да кажа на хората да обичат природата, за да може тя да им отвърне със същото един ден. Аз искам да кажа, че всички трябва да бъдем информирани потребители. Свилена? Аз искам да ги поздравя с стартиращия днес първи учебен ден и седмица на мобилността, чиято тема тази година е определена от Европейската комисия, именно опазването на въздуха. И така да поне през тази седмица нека да се опитаме да бъдем малко по-добри към околната среда, в която живеем. Благодаря за това гостуване. Много успех в вашата работа. При нас бяха Свилена Велчева, член на управителния съвет на ОЦУСУР, Ангелина Петрова и Ахтер Хак, които са участнички в кампанията Чист въздух за всички.